Какво става, хора? Днес ще играем... Как беше? Не Бакълмите, ами Гола Гарден. Хайде това ми прещака. Това? Ами ще играем Гола Гарден. Буба и Боби. Малко. То също ли си няма градина? Не искам да казвам какво е това, ама е много ужасно. Не е хубава градиента, затова тя лайкна. Някой друг хубава градина някъде има. Аз тук изгледам за бамбучо. Баба бамбук. Или кокошко. Той е 6000. Ефтини. Ням. Просто ще се махна от тук. Ей, пеп. Ням. Днеска ще има евент, който ще е дъжд. Ей. Вие да има бамбук, ама няма. Няма бамбуци. Ето имите. Ще купя само моркови. Дано ми са пратили златен. Сега има златен морков. Дори в Майнкрафт. Лайдите с гърдят. Те е голяма, бе. Малейка си изкарах от всякъде. Шанги. Това е с огромна ябълка. Поне оставете един лайк за тази гърдина. Поне само ще скачам и ще го моля да ми даде нещо скъпичко. Ей, например, той е домат. Ей, той е жумат. Ехо, чакай, бе, човек. Чакай, малко, бе. Чакай. Не я подавай. Еса. Among Us. Wipe.
Човек, дай ми един скъп домат, поне бе, един голям. Човек, плиз, дай ми едно нещо. Само да не е царевица. Аз имах. Искам диня. Искам динята ми да беше. Този вече изчезна от всяка. Мау, мау, мау. Мау, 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 мау. Баб, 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 баб. Но! Кога пък се премести моята картина? Мау, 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 мяу, мау, шау, дел. Кина, кина, кина. Но. Пуши, пуши, баши, айши, айши. Искам тидините. Най-сладки тидини. Дай ми някаква диня, иначе ще нашляпам с лопатата. Како, мако, шашо, жашо, маго. Това е тази огромна тиква. Това дърво на манго ли е или е просто една огромна тиква? Да, огромна тиква е. Не искам да казвам как изглежда, ама много яко изглежда. Може да е много скъпа. Бамбути! Имам първия си бамбук. Бай! Bep, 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 bep. Не знам, ама. Там ми гледайте картината. Мадината. Искам голдената булвинка, която виждам с очите си в момента. А тези струват 1000. Ако не се лъжа, наистина струваха. Имам един въпрос. Беп, беп, беп.
Значи добре, значи сега отивам там. Дъп. Го. Ба. Плюс 25 000. Комплект. Къде ще ми даде? То тук ще ми даде. Искам си парите, защо не мога да ги взема? Моля, ако виждате скина, малко ми е ужасен, ама нищо. Голямата тикава много я искам. Извинете, може ли да ми дадете тиквата? Гадагади. Ако не ми я даде, ще те нашляпам с лопатата. Поне ми дай тиквичката. Ейто искам. Много е скъпо. Не ми давай домати. Мочи, присъща. Уеп. Заради хали бамбуци да ги купя. Чакай, само да си посадя бамбуците. 1, 2, 3, мепи. Къде мога да си го посадя? Да. Маме хора, това беше видеото от мен. Чао.